Така, време е за анбоксинг, между другото. Какво ще анбоксваме? О, колко се радвам, че попитахте. Аз даже вече съм анбокснал едно от нещата. Защото не издържах, исках да видя. Чифтеновият им брич! Който е много нов и много лут. Има и потник. Да ви покажа ли потника? Потника всъщност аз не бех носил отдавна потници. Но има и потник, който изглежда много яко, между другото. Потник for you. Малко мирише на крака, защото го взех от простора. Иначе много як. Още не са пуснати, утре сигурно ще бъдат пуснати. Но има такива мъжки, има и дамски. Не знам дали сте тали, но има и дамски. Къде бяхме стигнали? До тука. Това ми е една от любимите. Те всички са ми любими. Буквално няма дето да не ми харесва. Много... Не знам къде ми е любима. Така, следващата е тази. Че има и бяло. Тоест, повечето ги има и в бяло. Unboxings на тази. Сега, не е за всеки, нали, как да кажа, този може би стил. Да, изглежда по-яко в бяло. Изглежда по-яко в бяло. Ама аз, като нося бяло, се мажа с лютеница, затова никога не си купувам бели. Така, продължаваме нататък. Next! Moneymaker! Е, така се едно съм гол. И ако се загледаш в Moneymaker-а, има панда. Това беше идеята. Гейбан. Да, така е. Идеята за тия тениски беше, че преди няколко месеца, понеже аз основно си носим моя мърч, където и да отидем. И преди няколко месеца когато си седнах и си отвори гардероба и си викам, а тия неща са яки. А примерно, половината ми е някакво странно да ги носа. Не, че не мога, не, че не съм ги носил, но е някакво странно сега. Някой като види някаква Майнкрафт тениска да пише Аба Чемпион и се някакво... Сега, който знае, знае, ама който не знае, ще му е някакво... И съм някакъв, що да не си направя някакви дизайни, които на мен да ме кефат и да съм някакъв, о, да, това бих го носил по всяко едно време. Така че това е по-скоро някакво такова, не знам. Аз си ги направих за мене. Пак ако на вас ви харесват, тук е Копитото Генг. Съм гол! Щампата е направо един път. Братко мой, немаш не да колко е брутална тази щампа. Гледай какво става. Гледай. Няма късания. Направо е един път. Копитото Генг. Продължаваме нататък. Не е сушилня. Значи те могат сушилня, ако искаш да си ги запазиш максимално дълго време да са ярки цветове с непрецакана щампа, по-добре не сушилня. Переш ги на 30 градуса, без сушилня и ги гладиш не върху щампата. Ако искаш максимално да ги задържиш максимално добри. Това е за по-артистичните от вас. Ако се чувствате артистичен. Можем нататък. Така, това какво е? Това е най-обсъжданата тениска, дали наистина трябва да е кайзен или не трябва да е кайзен. Кайзен означава уж constant improvement. Демек, растеш, но не старееш. И той трябва да е тук на японски също. Много добре.
Така, и последната, но не на последно място. Аз не знам коя ми харесва най-много. Защото всички ми харесват. Копитото Gang 2. Тая е малко по-лятната, да кажа. С усмивка. Винаги с усмивка. И това е. И плотник фурил. Helmbo.com